Астрологична прогноза за месец септември 2025 година и есенните затъмнения. Всичко се променя. Здравейте, приятели! Днес ще разгледаме планетарните транзити и затъмненията през месец септември 2025 година според ведическата астрология. Аз съм Кали Порфирова, ведически астролог и нумеролог, член съм на Българската асоциация за ведическа астрология. Добре дошли в канала ми и намасте! Стартирам с пожелание за всички мои последователи, които са родени през месец септември. Честит рожден ден! Пожелавам ви новата ви лична година да стартира по много позитивен и щастлив начин и да ви донесе всичко, за което мечтаете. Много здраве, щастие, късмет, успех, просперитет и, разбира се, много любов. Честит рожден ден! Ако все още не сте се записали за канала ми, ви каня да се запишете сега и ако харесате видеото ми, след като го изгледате, да го споделите с близките си, за да бъде то полезно и за тях. За тези, които вече сте се записали за канала ми, благодаря ви от сърце за вашата подкрепа и доверие. Преди да започнем, е много важно да уточня, че ведическата астрология работи с сидерални знаци. Така че това са истинските позиции на планетите в небето, погледнати от Земята към момента, като се отчита изменението на земната ос през вековете. Така че когато споменавам зодиакалните знаци, имам предвид именно сидералните зодиакални знаци. И сега нека започнем с големите звездни събития. Затъмненията през септември. Септември е месец на затъмненията. И лунно, и слънчево на 8 септември 2025 година ще имаме пълно лунно затъмнение в сидералния знак Водолей. То отваря коридора между затъмненията, така че от лунното затъмнение на 8 септември до следващото слънчево затъмнение на 21 септември е добре да притихнем и да наблюдаваме какво се случва. Да не реагираме и да не взимаме импулсивни решения, да бъдем по-скоро наблюдатели, отколкото преки участници в събитията, за да видим какви теми изкачат. Тези теми ще са доста актуални през следващите 6 месеца до следващите затъмнения, така че е добре да наблюдаваме осъзнати, за да знаем с какво ще трябва да се справим в близко бъдеще. Така или иначе, затъмненията имат ефекта на илюзии и ще сме малко като в мъгла, така че е добре просто да притихнем и да видим какви знаци и послания ни се дават. Затъмнението на 8 септември е под сянката на Рахо, северния лунен възел, който е един от управителите на Водолей, а другият управител на Водолей, Сатурн, в момента е в Риби. Как ще ни повлияе? Можем да почувстваме емоционални крайности между това да искаме да принадлежим на група и това да се отделим от нея, да търсим по-голямо признание или пък възнаграждение за труда си, отколкото в момента можем да получим. Възможно е да излязат наяве скрити истини за приятелства или колективи, в които участваме. Сънищата и знаците от Вселената около тази дата може да са по-силни, но не всичко ще е такова, каквото изглежда. Все пак сме под влияние на илюзията на Рахо. В личен план това е време да наблюдаваме, а не да действаме прибързано. Най-добрият начин да преминем през това затъмнение е чрез осъзнатост и баланс. Да не вярваме сляпо на всичко, което се появи, да внимаваме с решенията си, особено тези свързани с приятелства, групи или социални каузи, да обърнем внимание на вътрешния си свят, вместо да търсим външни отговори. А на 21 септември 2025 година е второто есенно затъмнение. То е частично слънчево затъмнение в първите градуси на сидералния знак Дева. Кето или южния лунен възел е в последните градуси на Лъв и все още хвърля своята сянка върху Слънцето, което по това време ще бъде вече в първите градуси на Дева. Управителят на Дева, Меркурий, ще бъде в собствения си знак Дева и ще екзалтира оттам, което усилва темите на Дева. Ред, чистота, здраве, труд, дисциплина, анализи и разчистване на излишното в ежедневието. Като влияние върху нас може да усетим силно желание да изчистим старото. Било то навици, връзки или дори физическото пространство около нас. Много добро време за детоксикация, физическа, емоционална и духовна. Възможно е да има объркване в работата и в комуникациите, понеже Меркурий ще е близо до Слънцето и съответно изгорял, но пък се отваря възможност за по-дълбок вътрешен анализ. Това затъмнение ще ни подтикне да се съсредоточим върху малките детайли, които често подценяваме, но именно те градят основата на големите резултати. Препоръчително е да използвате периода около затъмнението за вътрешна работа, а не за външни действия. Не започвайте нови проекти в дните около затъмнението, защото енергията е доста нестабилна. Вместо това, наблюдавайте, анализирайте, освобождавайте се от излишното. Вижте какви знаци ви се дават от Вселената и света около вас за пътя ви напред. Това слънчево затъмнение може да бъде възможност за по-чист, по-подреден и балансиран начин на живот.
Какви са другите големи промени през месеца? Между двете затъмнения ще видим как цели 4 лични планети сменят знака си. Това разделя месеца на две напълно различни енергийни половини. Накратко, на 13 септември Марс преминава от Дева във Везни и ще остане там на 27 октомври. На другия ден, 14 септември, Венера преминава от Рак в Лъв до 9 октомври. В Лъв Венера ще срещне Кето или Южния лунен възел, а за кратко ще има съвкупност на цели 4 планети в този знак. Слънце, Меркурий, Венера и Кето ще бъдат в Лъв, което си е планетарна война. На следващия ден, 15 септември, Меркурий преминава от Лъв към Дева, където ще остане до 3 октомври. Тук Меркурий е в собствен знак и екзалтирал, което по принцип дава силна логика и ясна мисъл, но е изгорял от близостта до Слънцето от 3 септември до 18 октомври. На следващия ден, 16 септември, Слънцето, също като Меркурий, ще премине от Лъв в Дева, където ще остане до 17 октомври. Големите бавни планети остават в същия знак като през август. Юпитер е в Близнаци, Сатурн в съвпад с Нептун в Риби, Рахо или Северният лунен възел ще бъде в Водолей и Южният лунен възел също остава в Лъв. Какви ще бъдат влиянията от тези транзити върху нас? Когато Меркурий и Слънцето са в близки градуси, това в ведическата астрология се нарича Будха Адитя йога. Още от 30 август с навлизането на Меркурий в Лъв, където е и Слънцето, двете планети започват да се приближават и да активират тази йога. Тя носи остър ум, бързо учене, успех в бизнеса, лидерство и силна комуникация. Но, понеже до средата на септември двете планети ще са в Лъв, но заедно с Кето, Южния лунен възел, енергията се замъглява. Възможно е объркване, илюзии и трудности при взимане на решения. На 13 септември Меркурий и Слънцето ще съвпаднат в Лъв, така че объркванията в комуникацията по това време ще е най-силна. И Слънцето и Меркурий ще преминат последователно в Дева в следващите 2 дни и ще продължат да са в близки градуси през знаците чак до началото на октомври. Затова септември не е добър месец за финансови или съдбовни решения. Отложете ги за по-късно или търсете съвет от мъдри хора, на които наистина имате доверие. Когато Венера се присъедини към Кето или Южния лунен възел в Лъв, където ще бъде от 14 септември до 9 октомври, това може да създаде напрежение между материалното и духовното. Венера иска любов и удоволствия, пари, красота, лукс, наслада, а Кето, Южния лунен възел, отрича материалното и се стреми към духовното. В този период е възможно да се проявят напрежение във връзките, желание за дистанция от хората или точно обратното сближаване, но само с онези, с които усещаме духовна връзка. Кулминацията идва на 3 октомври, когато Венера и Кето ще бъдат в точен съвпад. Марс е все още в Дева до 13 септември под напрежение от взаимния им аспект с Сатурн и Нептун в Риби. Това може да донесе гняв, конфликти, нервност, здравословни проблеми, дори инциденти, особено при работа с машини. Добре е да бъдем търпеливи и дисциплинирани, да действаме стратегически вместо импулсивно. Ще изникват трудности, с които ще трябва да се справим, възможно е да бъдат и в кариерен план. Така че ще е важно да запазим спокойствие и добър тон, въпреки предизвикателствата. След 13 септември Марс навлиза във Везни и започва да получава благоприятен аспект от бенефика Юпитер. Затова след средата на месеца ще имаме повече сила, кораж, решителност, оптимизъм, здраве и енергия. Все още са възможни конфликти във взаимоотношенията, но вече по-лесно ще можем да насочим подсилената си енергия от Юпитер към постигане на повече баланс и хармония в отношенията с другите, вместо да я разпиляваме в ненужни битки. Така че септември 2025 година е месец на големи трансформации. Затъмненията поставят силен акцент върху темите на Водолей, свързани с големи групи хора, искаме ли да бъдем все още част от тях, ако често сме извън зоната на комфорта и те ни причиняват емоционален дисбаланс. И също така темите на Дева, ред, чистота, ново начало, но по по-здравословен начин. Първата половина ще бъде по-напрегната с обърквания и вътрешни конфликти, но втората половина носи доста повече яснота, сила и възможност да действаме. Бъдете осъзнати за променящата се енергия и я използвайте мъдро за духовен растеж, вътрешна ястота
и подреждане на живота си. Ако желаете да разберете какви теми активират затъмненията за следващите 6 месеца, според личния ви хороскоп, или пък искате лична астрологична или нумерологична прогноза за следващата година, можете да ме намерите в социалните мрежи или пък на сайта ми kaliporfirova.com. В социалните мрежи публикувам доста допълнително съдържание, така че ви каня да ме последвате и там. Ако видеото ми ви харесва, моля, споделете го. И ако все още не сте се записали за известие от канала ми, ви каня да го направите сега. Желая ви щастлив месец септември. До скоро!